Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Гост в предпоследното за годината, за тази година предаване пресечна точка е видински народен представител от ГЕРБ, господин Владимир Тошев. Добре дошли в студиото. Добре съм ви заварил, радвам се, че отново сме заедно. Не сте ни гостували доста отдавна и за мен е чест, не знам, обиден ли сте, какво ли, на телевизията ли, на мен ли лично. Няма да го коментирам, шегувам се, разбира се. Но пък от това, че наистина не сте ни гостували твърде отдавна, редно е да ви попитам каква е оценката ви за резултатите от миналите преди колко? Преди два месеца. Преди един месец. Местни избори. Балотаж беше на 1 ноември. В община Видин, в която избраният кмет господин Ценков е от ГЕРБ, но пък партията няма мнозинство в общинския съвет. Да, аз на закачката, която отправихте в началото, да ви кажа, изключително много уважавам телевизия Видин, както и вашето предаване. Причината е, че имаше лятна ваканция, след това два месеца бяхме в кампания реално и едва дали беше най-удачно да точно аз да се явявам тогава и да коментирам, защото може би щеше да бъде изтълкувано по неподходящ начин от опонентите ни. Но сега наистина се радвам, че в края на 2015 година отново сме заедно. Изборите минаха, аз съм го казвал и преди изборите, те ще минат, след това ние се оставяме пак всички, които се явяваха на изборите, които гласуваха и които не гласуваха. Така че лично моята оценка е благодаря на структурите, благодаря на хората, които гласуваха за нас. И във Видинска община, и в областта ние получихме изключително подкрепа. Ние сме първа политическа сила и то с убедителна преднина. Имаме от 11 общини победа в 6 общински кметове, в две други имаме председатели на общински съвет, така че това е повод да си дадем добра оценка за свършената работа, да кажем, че политическа партия ГЕРБ вече се за пореден път се налага като основна политическа сила и във Видинска област, но съвсем прагматично и реалистично аз си давам сметка и вече го изпитвам и така в практиката, че това доверие на хората означава много работа. Това е истината. Свършена при това. Много работа, която трябва да свършваме те първа. Свършена. А иначе, едва дали сме свършили всичко, което сме искали да свършим, може би ще поговорим по-нататък в нашия разговор тази вечер. Искам да отговоря конкретно на вашия въпрос. Да, победихме на балотажа в община Видин. За това питахте вие. За съжаление обаче за нас като политическа партия беше много трудно да се постигне по-висок резултат като брой общински съветници, защото изключително голям брой политически партии и коалиции, както и независими, участваха и няма как при един тур на избори за общински съветници да се постигне значителен резултат. Това, между другото, не е и нашата цел. Аз лично съм удовлетворен от този състав на Общинския съвет, защото той дава възможност за първо, едно по-широко представяне на всичките слоеве и политически, и социални, и икономически в общината и като баланс между населените места в общината. От една страна, от друга страна дава възможност инициативите, които ние от политическа партия ГЕРБ и като кметски инициативи на неговата администрация, и като общински съветници предлагаме за взимане на решения да бъдат обсъждани широко спектърно и да не изпаднем ние в някаква еуфория, която да не отговаря на настроението на гражданите. Този общински съвет гарантира, че това, което приема, е в интерес на всички хора, които живеят в Видинска община. Ние имаме така удовлетворението, че вътре са влезли по-голямата част от общински съветници, хора, които наистина са влезли за да бъдат общински съветници, т.е. да градят тази община и да ни помагат да я развиваме по-ускорено. И тази фрагментация в добрия смисъл на думата на общинския съвет предполага, че ако не е така, поправете ме, предполага, че при сформиране на едно
мнозинство около дадено предложение за решение, тази отговорност е споделена и от други политически сили, не само от управляващата община Видин. Ако за разлика от Народното събрание, където една голяма част от законите са политически, тук в решенията на Общинския съвет, на неговите заседания, се взимат много малко политически решения. Едното от тях е бюджет, защото бюджетът е политиката на водещата и на подкрепящия политически сили в общината. Докато всички останали решения, те касаят социални, икономически, здравни, спортни, широко спектърен обхват на теми. Социални включително. Социални включително, да, това, което е в обсега на и прерогативите на общината и на администрацията, начало с кмет. Така че няма лошо, пак повтарям, няма лошо, че съвета е с такъв широк представително политически спектър. Това не са политически решения. Много малко от тях са политически. Другото е в интерес на хората, на населените места, на кварталите. Така че аз мисля, че така е по-добре. Ние започнахме от местните проблеми, въпреки че трябваше да започнем с актуалните национални, защото пък от управлението на държавата зависи какъв ще е, до много голяма степен, какъв ще е живота ни тук, но пък интересно ми е да чуя първо какво ви е мнението по различните местни проблеми и каква според вас е успешната формула за едно добро управление на Видинска община през този мандат, току-що започнали, и как централната власт в лицето на правителство би могло да и помогне да излезе от тежката финансова задлъжнялост, която предпоставя бъдещето и развитие до много голяма степен. Тази финансова задлъжнялост. Във всяко едно отношение и аз вече с огромна доза тъга казвам, че Видин е и Видинска област е едно от най-изостаналите региони в Европа, не само в България. Това предпоставя обективни обстоятелства, които ние много скоро трябва да решим, защото ние вече сме започнали да решаваме. Конкретно на вашия въпрос, общината първо трябваше, говоря в минало време, трябваше да предприеме спешни мерки начало с кмета, които да и позволят да работи нормално в тези обстоятелства. Заварихме община, която беше с запорирани сметки, предприехме действия и конкретно отговарям с правителството и конкретно с финансовия министър. Вече имаме предоставен, общината има предоставен безлихвен заем от 2 милиона лева, с които да се разплати частично с 10-те най-големи кредитори на общината, за да могат те да вдигнат запорите и тя да започне да разполага и да прави политики, а не да действа по силата на обстоятелствата, което е на практика невъзможно да се правят каквито и да е политики, в която и да е област. Така че това е първата стъпка. По принцип и в момента, независимо от това, че много от нашите политически опоненти в събранието казват, че общините не са достатъчно самостоятелни, напротив, и в този момент кмета и неговата администрация, както и Общинския съвет, имат доста възможности самостоятелно да си формират политиките. И това, което и преди изборите, още през пролета, ние сме коментирали в състав актив на партията и тогавашните кметове, както и сегашните кметове, което винаги са го казвали премиера Бойко Борисов, както и финансовия министър Владислав Горанов и всички ресорни министри, които имат отношение към развитието на общините, е да се направи реална преценка и да се предприемат стъпки, така че губещите дейности, тези, които на практика водят до източване на бюджета на общината, да бъдат минимално свити или ликвидирани, за да може тя да почне да управлява и да действа като добър стопанин, а това, колкото и да звучи не съвсем реално, е напълно възможно и постижимо. И сега, ако вие сте се интересували от проекта за бюджет на Видинска община, точно такива стъпки се предприемат. Аз ще ги кажа само с две изречения. Първо, за да може кметът да разполага реално с средствата, които
са постижими, приходната част на бюджета не трябва да бъде раздута. Тоест, да не му се гласуват в бюджета от общинския съвет средства, които е видимо, че ще няма да могат. Ще му позволят да прави неоправдани разходи, най-грубо казано. Точно така. Да не продължава да задлъжнява общината, напротив, за една-две години ние да я изведем в максимално добро финансово положение. И това става през бюджет. Тази годишния бюджет, който вече като проект излязъл от общинската администрация, беше подложен на обществено обсъждане. Сега предстои неговото разглеждане в общинския съвет и в комисиите му. Преди това е един бюджет, който може да не хареса на много от гражданите като прослойки, като населени места и така, но това е реалният бюджет. С това можем да разполагаме и това трябва да разполагаме, за да не продължаваме да вкарваме общината в задлъжнялости, които не водят до нищо добро. Бюджета е една добра политика на кмета, която той е предложил. Ще бъде обсъден и разяснен на практика с всички хора в общината, така че те да го приемат, да го разберат и да започнем да работим. А иначе държавата, и аз тук искам отново да благодаря на хората, че видинчани и хората от населените места на Видинска община разбраха един от мотивите ни, когато ние провеждахме предизборната агитация, да постъпа така, че кмета на община Видин да разговаря по едни политики на един език политически с ръководство на държавата. Това е факт в момента. Аз не мисля, че ние ще имаме каквито и да е спънки, напротив, ние ще имаме пълната подкрепа на водещите министри, на кабинета и на агенциите, така че да започнем най-после да развиваме по-ускорено и по-изпреварващо Видинска община. Аз говоря за това, имах предвид нещо по-конкретно. Знам, че не може да се ангажирате с конкретни разположени във времето управленски решения от страна на централната власт, от страна на правителството. Но какво имах предвид? По време на парламентарните избори миналата година се говореше от различни политически сили, лансираха идеи за създаване едва ли не Министерство на Северо-Западна България, специални програми за Северо-Западна България. В програмата на ГЕРБ също имаше отделено конкретно внимание за развитието на Северо-Западна България. И в този смисъл има ли някаква надежда, че може да се случи? То има, то се нещо, е случило. Нещо конкретно. То се е случило и аз ще ви кажа. Да не го сравнявам като едно време Стренджа Сакар, гранични райони и така нататък в едно от минало време. По-младите ни зрители сигурно няма да разберат какво си говори. Добрите практики от римско време на Сан си добри практики, така че няма лошо да говорим за тях, но то е факт. Първо, земеделските производители знаят, че те ползват определени преференции за това, че се намират в трите области на Северо-Западна България, които са изоставащи. Второ, всички инвеститори знаят, че те ползват също облекчени условия и при реализиране на програмите си, и при разплащането междинните и така нататък. Бизнесът знае, че ако стъпи да работи в Видинска област и в останалите две, Враца и Монтана, той също ще ползва облекчени условия и за стартиране или за реализация на бизнеса си и като подпомагане от институциите за набиране на кадрови състав. Отделно от това, обаче, по-труден е въпросът как да достигне бизнеса. Защото, каквото и да си говорим, както и да говорят нашите опоненти от ляво, за да се развиваме, включително и Видинска община и Видинска област, ние трябва да имаме бизнес. Трябва да има работеща икономика в широкия спектър на думата, да могат активните хора и млади, и средна възраст и предпенсионно да работят, за да има и за пенсионерите, да има и за здравеопазване, да има и за социални дейности, и за спорт, за всичко. Така че, за да може да достигне бизнесът до нас, ние трябва да много бързо да предприемем мерки за инфраструктурата на областта. Бях деликатен, не исках да го нарочно да го вкарвам. Аз не бива да бъда нито дипломат, нито деликатен, нищо, че пред Коледна нашата среща. Трябва да бъдем реалисти и си го казваме в очите. От тук ли трябва да започнат нещата? Паралелно.
Ние нямаме време, нямаме време да ги правим едно по едно. Трябва да ги работим паралелно. И затова вие сте чули изказванията и на министър Московски, чули сте изказванията на строителния министър Лиляна Павлова, както и декларациите, които направи премиера, че Северозапада в следващия период ще бъде приоритет. Сега това, което вие ми зададахте в началото на тази тема, която се развиваме, защо няма пари в програмата за Северозапада? Това не е нито плана Юникер, нито оперативна програма. Това е програма нормативна, която подпомага бизнеса по различни начини. Парите идват от преференциите, които се ползват. Но аз искам да повторя нещо, което и с вас сме го коментирали преди години и си го спомням много добре. Европа на регионите не означава Европа за географски изостанали региони. Тя говорим за икономически стимули на изоставащи региони. И точно новата програма Региони в растеж ни дава тези възможности. Вие знаете много добре, че само за Видин, само за град Видин, по тази програма следващата година трябва да бъдат реализирани проекти, които са над или малко около под... Около 36 ли бяха? 40 то? Станаха. Около милионите. 40. 40 милиона. И тук вече е ролята на местната власт, на кмета, на общинския съвет да направят такива проекти, които да възпроизвеждат. Да подредят приоритетите. Значи, аз ще го кажа, да, точно така, но аз ще го кажа по друг начин. Да направят така, че тези пари, които се вложат, да носят повече пари. Именно. Един лев да е повече от това, което се вложи. Тук искам да го кажа на гражданите, това, което ще бъде реализирано от сегашния кмет инженер Ценков и неговата администрация, е наследство като теми, като обекти от предишното управление. Ние сме задължени да го изпълним. Не казваме, че е лошо или добро. Ние още нямаме оценка за тях, защото просто още не познаваме в подробност тези проекти, но те ще бъдат реализирани. И другото, което е, пак искам да ви кажа и на гражданите, основно се обръщам към тях, активирали сме не само Видинска община, и всичките общини, в които управлява ГЕРБ, да се работи максимално, за да бъдат да се усети от хората реализацията по трансгранично сътрудничество с Румъния и с Сърбия, където има огромни възможности, и то именно за подобряване живота на хората, на всеки човек по-отделно, за подобряване на населените места, на инфраструктурата между тях, да се работи по националните европейските програми, така че след 4 години ние да кажем, Видинска община, макар и изоставаща, е общината, която най-висок процент от средства е усвоила. Да започна да ни хвалят и нас и да ни посочат за добър пример и добра практика, както пример с София, Бургас, Стара Загора, Благоевград и така нататък. Това не е основна цел, и то не е толкова политическа, колкото за всеки човек по-отделно мислейки. Разбрах ви. Вие сте и областен координатор на ГЕРБ. Доволен ли сте от това, че политическата сила разшири влиянието си на тези избори и в останалите 10 общини? Кои от изборните победи най-много ви удовлетворяват и в кои общини не спахте да изпълните програмата си максимум? Какво имам предвид? Вие казахте, че имате, ГЕРБ има 6 кметове, но аз бих ви поправил, без да влизам в физични спорове, че те са 3. А останалите 3, вие ги подкрепяте. Имам предвид, не, 4 кметове. Не е верно. На Видин. Значи аз ще изреда на Видин, Кула, Ружинци и Димово. В община Ново село и в община Чупрене, там... Не, община Чупрене не. Или бъркам. Кула също е наш кмета. Да, Кула го. В община Ново село Георги Семенело се яви независим, но с подкрепата. Единствената подкрепа на политическа партия ГЕРБ там. Значи аз искам да кажа, да ви отговоря на въпроса. Всяка община е сама за себе си. Нищо, че сме тук в една много малка територия и още по-малко като население. Спецификата в всяка община е различна. Аз съм, отново подчертавам, благодаря на хората, на актива на политическа партия ГЕРБ, на членовете на политическа партия ГЕРБ, на симпатизантите ни, на всички хора. Защото, да ви кажа, малко над 1700 са наши членове в цялата област, а ние получихме 10-орно по-голяма или 20-орно по-голяма подкрепа на изборите, което е заслуга основно на това, което вършим. Защото и партия ГЕРБ, колкото и млада да е, вече излезе от сферата на приказките и обещанията. Ние сме познати като хора, които действат и които помагат, и това ни помогна да спечелим изборите.
Що се отнася, навсякъде се радваме. Ето тук да кажа на хората, които имат две или повече деца. Спестявате, че най-много се радвате в Ружинци. Хайде да не бъда гадател. Ще го кажа, щом толкова държиме да посочим, но не, наистина е така. Тези от нас, които имат повече от две деца или които имат повече от три внучета, могат ли да кажат кое повече обичат? Всяка победа, всеки достигнат резултат е сам за себе си. Да кажем, че изключително много се радвам за всяка община, но важното е, че победихме в община Видин, която е все пак водещата, на чиято територия живеят повече от 60% от хората, която е двигател за цялата област, и да кажем и община Ружинци. Там също постигнахме изключително изстрадана победа, но се надявам навсякъде, и в Кула, и в Димово, и в където продължаваме работа си, в Ново село, Бойница, да продължим да работим така, че хората да видят, че наистина има смисъл, и то видим смисъл от това, че са подкрепили политиката на партия ГЕРБ на местно равнище. Ще да ви попитам на базата на какво ГЕРБ значително разшири своето влияние не само в Видин, но и в региона. Вие ми отговорихте вече. Работа и спечелване на доверието с откровен диалог, първо, второ, с постигнати конкретни резултати. Ако ние нямаме достатъчно време, аз мога да дам отчет община по община, населено място по населено място, където ние сме свършили определена работа, така че хората са разбрали, че има разлика между управлението на политическа партия ГЕРБ и останалите, които са управлявали преди нас. Конкретни неща, които хората стъпват по тях, радват ли се на тях, ползват ги и така нататък. Могат да ги пипнат, виждат ги. Да. В такъв случай, първа ви започва работа. 4-годишният мандат на местните власти е в първия си месец. Така е. Как по-конкретно си представяте, в кратък вариант като отговор, развитието на Единицата Видински общини през този мандат? В никакъв случай, там където ние управляваме вече, и това се вижда, и аз моля да бъда опроверган, ако някъде нещо се случва безпринципно, в кадровия аспект ние не правим чистки, включително и в Видинска община. Всички хора, които по една или друга причина, по един или друг договор работят за държавата или за общината, продължават да работят, стига да си вършат работата. Това е наше правило, наш принцип, и няма да го нарушим и сега, и не го нарушаваме. Второто, аз лично, заедно с кметовете и председателите на общински съвети във всички общини, това го дължи, ще го кажа, понеже много държите тази вечер да си говориме с имена, имал съм разговори с всички кметове, и на Брегово, и на Чупрене, и на Белоградчик, и на Макреш, които са избрани от други политически сили. Няма да делим общините, няма да делим населените места на гербаджийски и не гербаджийски. Заявявам го открито, хора, ако някъде забележите, че се получават такива разделения, моля ви, тук съм всяка седмица, достъпен съм навсякъде, и по тротуара, и в офиса, и където и да ме намерите. Ако някъде се получават изкривявания на това, което казвам сега, ми сигнализирайте. Иначе, региона не може да бъде спасен, Видинска област не може да бъде спасена община по община, село по село или като цяло. Ние трябва взаимно, заедно с Враца и Монтана, така както и правителството заработи вече, да подобряваме условията за достъпност на региона, да подобряваме условията за бизнес на региона, за да може всеки човек в максимално кратки срокове да усети, че наистина има нещо, което се развива по-бързо или в различна посока от тази, която беше до сега, преди да поемем управлението. След като ръководител на Видинската общинска организация на ГЕРБ, господин Огнян Ценков, вече е кмет на Видин, кога ще бъде избран новия общински ръководител на партията? А мисля, че подобен казус има и в община Ружинци. Пак да не бъркам. Ако инженер Огнян Ценков, който е общински ръководител на политическа партия ГЕРБ, и Александър Александров, който е общински ръководител на партията ни в община Ружинци, не преценят, че техните задължения като кмет на община им пречат да си вършат активно работа като общински ръководители и не пожелаят да бъдат сменени, това ще стане след 3 години, когато е редовната отчетно изборна кампания на партията.
съвместяването на длъжността общински ръководител с длъжността кмет на община не противоречи нито на закона, нито на нашия устав. Така че лично аз го казвам като общински ръководител, до сега нямам нещо в обратна посока, намекнато от господин Бойко Борисов или от господин Цветан Цветанов като ръководители на партията. Аз съм доволен от тяхната работа като общински ръководители. Надявам се също оценка и на година, ако ми поканите това време, да дадем и като кметва на общини. Но за сега... на година, ще бъде по-рано. Да, резултати ще се видят и по-рано като кметове на тези общини и на всички останали. Няма да предприемам аз като общински, като областен координатор, няма да предприемам стъпки за промяна на общинските ръководства. Така. За лошата пътна или за пътна инфраструктура ще има ли скоро? Ще видите ли чади скоро? Ами то се вижда, надявам се всеки момент да бъде открит обхода на Монтана, за да заработи там една тапа да бъде отстранена. Това, което министър Лили Павлова каза, започва се на пролет да се работи в най-тесните участъци. Най-трудният участък е Ботевград Мездра, през Кръвена и Новачене, да се направи нов участък и от Видин към Ружинци. Към Ружинци. Започва да се работи. Много празни приказки, да не кажа неверни приказки, се изговориха, включително и от парламентарната трибуна от моите колеги от ляво, че ние сме изхвърлили този път, ГЕРБ имам предвид, сме изхвърлили този път от оперативната програма. За пореден път го казвам, това не е вярно по простата причина, че в тази оперативна програма, която е за построяване на магистралите, има определени изисквания и за да се включи един обект, първо трябва да бъде завършен предишния. Това са няколко магистрали, които бяха започнати още в първото управление на правителство на Бойко Борисов. Второ, трябва да има достатъчно пари. Търсят се в момента, пътя ще бъде построен, търсят се в момента възможности за взимане на заем от банките. Но за да се стигне до това положение, трябва да бъде, обяснявам го подробно, защото ми е омръзнало да го приказвам и те да говорят неверни неща. Заради камерата не казвам другата дума, като всички си я мислиме. Трябва да се намери удачна, подходяща форма за даване на гаранция за този заем, защото той е огромен, над 100 милиона ще бъде. И ако държавата годе, това ще натежи моментално на дълга, което пък ще накара бюджета, министър Горанов, финансовото министерство да търсят орязване на други програми, което не е удачно. Най-вероятно, не казвам никакво решение, но най-вероятно, може би през плана Юникер ще се търси международен заем, което няма да навреди на нашата политика, а пътя ще бъде построен. ЖП-то също се проектира. В момента и... се извършват археологически... Точно така, което е необходимо, да, което е необходимо да се прави. Огромен обект, там са милиарди вече средствата, но всичко ще бъде извършено, работи се конкретно. И нещо, което е вече съвсем в тази връзка, напредват и то доста успешно усилията на базата на така наречената безмитна зона или свободната търговска, която наистина се казва, да бъде разширена наша стара идея, в момента се реализира, да се реализира един интермодален център наред с Русе и тук да се построят няколко заводчета вътре от частни инвеститори, така че да се ползва уникалното ни местоположение на воден, на железопътен и на шосеен, а дай Боже и на въздушен център и ние да станем не толкова пресечна точка на тези четири възможни транспорта, а и да открием над 1000 добре платени работни места за живеещите в Видинска област и в Видин. Няма да ви питам, вие казахте за тази специална програма за развитие на Северозапада, липсата на предвидени средства, вие обяснихте за какво става дума. Параметрите на вече приятия държавен бюджет, какво означават за включително и за живеещите в... Ами аз бих предпочел да го коментираме като живеещите във Видинска област, защото на национално равнище той беше коментиран, че най-вероятно е досадил на хората.
Специално за нас това означава увеличаване с 6% на средствата, които държавата отпуска за общината. Конкретно, което е в парична сума е доста голяма, милиони, което ни дава възможност да с помощта на държавата, не само делегираните дейности, които са за образование, здравеопазване и социални дейности, но и реално като капиталови разходи ние да подобрим условията в населените места, да могат да се развиват по-добре и хората да го усетят. Другото, което е бюджета ни дава възможност, аз съм говорил съвсем скоро тази седмица с инженер Лазар Лазаров, изпълнителен директор на Агенция Пътна инфраструктура. Щом се отвори сезона за работа, макар че той тази година с Божия помощ не е затварям се още, но все пак идва зима, ще бъде оправен участък над село Бойница към Кула и след това започваме да преасфалтираме целият път към връзка Чука. За големия път Е-79 говорихме. С общините, и ето аз мога да ви кажа една така малка, но все пак за хората в община Ново село, която си е наш кмета, получиха средства да си довършат нещо, което не е проектирано за спортно съоръжение там, да получат осветление, тротуари и така нататък от държавата помощи. Така че аз мога да изрежа такива конкретни неща много, надявам се в скоро време. Това в рамките на бюджета, говорим да, за да, това са бюджетни, приятели. Това да. Са бюджетни средства, вече е гласувано постановление на Министерския съвет, а в всяка община, в всяко населено място ще го усетят хората. Сега, основният въпрос е за пенсиите и аз знам къде е тясно място. Пак повтарям, уважаеми наши родители, както и да прозвучи, но за да можем реално да повишаваме и заплати и пенсии, ние трябва реално да работим. Няма по друг начин как да стане тази работа. Основната ни борба е да направим така, че да заработи икономиката ни от селското стопанство през тежка промишленост, през IT-технологиите, така наречени тези, които са най-печеливши, да направим така, че Видинска област да получи достъп до бизнес, който да не издържа само едно семейство, а да надгражда и да дава възможност да остават повече притоки в областта. И това е включително и туризма. Една моя много така добра тема. Работим в тази посока. Ето и сега имахме вече среща с частни инвеститори, които имат огромно желание да подпомогнат, наред с тези 40 милиона, които са точно за тази сфера, да подпомогнат и развитието на туризма с частни инвестиции. Разбира се, в пълен синхрон с изискването на законите на държавата и на общините, там където това е позволено. Така, един малко предварителен въпрос, тъй като уважаемите зрители да ви споделят, че това интервю се прави на запис и е в началото на тази работна седмица, така че до края има доста време, при бурното развитие може да се получат някои изненади. Дано, ако ги има, да са за добро. Задавам въпрос. Приятите на второ четене промени в Конституцията, нали така, в парламента, за съдебната система събраха огромно парламентарно мнозинство, но пък разгневиха коалиционните партньори на ГЕРБ. Щех да кажа от реформаторския блок, но преди всичко от Демократи за силна България, които вече обявиха, че са опозиция, минават в опозиция. Правосъдният министър подаде оставка. Заплаха ли е това за мнозинството в парламента и за държавното управление като цяло и друго? След като поради това, че здравният министър Москов, който е от Движение за България, направих грешка, Демократи за силна България, за да остане като министър и да продължи работата си като такъв, той се раздели с, беше заместник-председател на партията и се раздели с поста си, партийни си, чисто политически пост. Това означава ли, че Видинския областен управител, господин Момчил Станков, пред него стои същата дилема, или да остане в Демократи за силна България,
или да се раздели с... Това, което аз веднага ще ви отговоря... Много несериозно ми звучи на мен като отстрани. Не е необходимо да имаме някакви способности на врачка или да гледаме на карти или нещо друго да правиме, за да прогнозираме какво може да се случи през следващите няколко дни, а пък и за по-далечното бъдеще. Да. Това, което аз зная, което разполагам като информация, е, че първо подкрепата за правителството в Народното събрание не е разклатена до степен, която да предизвиква някакви съмнения за оцеляването на правителството, дори напротив. Да уточним за зрителите, че народните представители от Демократи за силна България са 4 на брой. Нали така? Да. 4 или 5, там Йордан Караджов, не знам точно. Да, той от гражданската квота, хайде да ги наречем 5. 5, да ги кажем. Вижте, първо, това се оказа и беше казано и от господин Радан Кънев и от господин Йордан Караджов, че това са лични техни ходове. Но в следващия ден в Поморие те го приеха като станаха политика, вече не толкова лични. Като политика на партията. Сега наистина предаването на запис и не знаем още какво ще бъде решението на реформаторския блок, но от изказванията аз ги познавам лично на останалите лидери, няма да се предприеме някакъв подобен ход. Аз си позволя да го прогнозирам. Движение няма да си загуби граждани на България, на гражданите няма да излезе с лидер. Значи, говорил съм с господин Корман Исмаилов по други въпроси, разбира се. Не Корман... съм аз човека, който да коментира такива теми. С военния министър, който също е председател на една от партиите в реформаторския блок, имахме един работен обяд. Нямаше такава тема, не е и коментирана с комисията по отбрана. Госпожа Меглена Кунева го каза ясно, така че тяхната коалиционна политика... министър, също, лидер веднага, на СДС, да, господин Лукарски също. Така че виждаме и избора, който направи като политик и като държавник, аз вече бих наблегнал думата, да. Държавник, господин Москов като министър на здравеопазването също. Говорих с нашия областен управител Момчил Станков. Той счита, че ако... но това нека той да си отговори. Не мисля, че и на местно равнище ние ще имаме някакви сериозни проблеми в това отношение. Ако искате, питайте го него за конкретния отговор. Вярвам, че ме разбрахте. Аз пък не допускам... Аз пък допускам, че няма да се стигне до принуждаване на определените хора, които се заемат някакви постове, да бъдат изправени пред такава дилема от политическото ръководство на Темата е широко обсъждана, но... и въпреки всичко аз вече в друго качество, като народен представител, освен политик, си имам и за държавник, независимо на колко малък и висок или нисък и така нататък. Не мисля, че правилото, когато се налага да се прави избор, той да е в полза на политическата сила, би трябвало да бъде в полза на държавата. В момента интересите на държавата и вътрешните, и регионалните, които са изключително тежки, налагат така прагматичното решение да се преодолеят някои чисто емоционални състояния и да се търси доброто за държавата решение. И аз затова мисля, че така подходи министър Москов, така подходих и останалите министри от реформаторския блок, което пък дава основанието в толкова кратък анализ, ние да кажем, че правителство не е застрашено и скоро няма да бъде разклатено. Последен въпрос. Вашето предкорено и предновогодишно послание към хората от Видин регион? Ами, уважаеми съграждани от цялата област, уважаеми видинчани, аз ви моля да погледнем малко по-ведро сами на себе си, към семействата си, към близките си, да бъдем малко по-оптимистично настроени и да заработим значително по-добре заедно, за да можем заедно да преодолеем сериозните трудности, които са обективно и субективно наложени на нашия регион. Само така ще успеем. В личен аспект искрено желая на
всички весели празници, желая на всички добро настроение, желая заедно да продължим в добро здраве, в добра кондиция на година да работим за просперитета на нашия регион. Господ да ни пази! Благодаря много за този разговор и се надявам, че по-често ще ни гостувате. Вероятно от тук нататък трябва да се чуват малко по-хубави винаги, винаги новини. Винаги ще се чуват по-добри новини, а иначе трябва да търсим баланса между досадата и информираността на хората. Благодаря много още веднъж, господин Тошев. И аз си позволявам да ви пожелая, ако не се видим, хубава, светла, весела Коледа и по-щастлива да е. На всички двойно да се връща. Новата година и на нас, и на хората около нас, защото няма щастливи хора, ако живеят срещу нещастници и обратното. Така, уважаеми зрители на телевизия Видин, вие бяхте с предпоследното, както се уточних в началото на това предаване за тази година, чието повторение можете да гледате в петък по телевизия Видин от 12:30 на обяд, а малко по-късно ще бъде качен и пълния видеозапис от това интервю в регионалния сайт 44parallel.com. Обаждайте ни се, пишете ни на електронната поща, но посочвайте и актуален телефон за обратна връзка. Пожелавам ви лека и спокойна вечер.